Freeboxen YouTube. Аз съм Фебере, и тук при мен е Емо45 и това е Здравейте и от мен. новия свят на... Все едно започнахме нов свят. Преди известно време. Преди вчера го почнахме. И днес ще снимам тук. Мисля утре пак, но не знам. Така... Отиди тук долу до мията, да направиш кирки. Да, сега ще ходя да копая, защото ни трябват ресурси. Да, вода, дали се премахне? А не, тази не е по-добра. Тия не се премахне. Да, и направих ферма за дървета. Тази гъба и направих. Ще се взема малко дърво така. Да. Това дърво, докато тичах, го намерих. Докато тичахме, не го намерих. И обрах малко, но нямаше смисъл повече да обирам, така. Отивам в мината. Това семе не Не, ще ти трябва да садиш. Вземи. Ама няма сега. Няма значение. После ще обирам. Добре. Ще направим един крафтинг тейбъл. Да си Забрах каблстон да взема така. И само тикви трябва да намерим и може да си направим сноу ферма. И това мисля да направя, не знам, мисля в другия епизод да ходя да търся тикви, защото не знам. Не знам, може и да търся, но ще видя. Така. Но там май беше минута. Не, те тук. Тук ли? Ето я. Точно. Оцелях. Ти само става ли трябва да сходиш? Да. Тук много прецакане. Сигурно. После може да си го преправиш. За сега добре. Бам. Бия си малко главата, айде добре. Тук имаше едно с лава и аз пуснах. Той пусна вода. Ама, знаеш какво е проблем? Че не имаме айрон кирка. Точно, там има айрон в единия край. Да, казах ти, че съм го намерил, но ти не помниш. Добре. Ето го. Добре. И това е... Аз намерих и спаунер на паяци. Аз казах май. Не знам. А къде да копая? На това ще копая. Първо си коя си направи печка и... Чакай, после ще го бирам това. Нема сега. Вземи кола. За какво? Ще ти трея. Добре, сега. Чакай. И научих, че като вместо да натискате два пъти на W, може да използвате W и Control и пак спринтите. И може така и с лодка да вървите по-бързо. И мисля да направя епизод в Бъдър PvP, защото там трябва да имам само 400 гледания и ще стана ютубър, но не знам дали ще стана. Ако ми гледате клипа, може и да стане. Помогнете му да стане ютубър. Да.
Затова казвайте на ваши приятели и съученици. Ако искат да се абонират за мен, да гледат клипа, да пишат в коментарите. И това. Ако... А за какво не осветяваш? Не сега, чакай. Това ще го копая първо на 3, после ще го копая. Не, искаш ли е така да го минат в тях? Сега ще го. Например, нали от тук виждаш блоковете. Тук така да копаеме. Опа, бъдне ми се мишката. Така и от тук ще виждаш блоковете. Ама не виждаш това отгоре. Може да има диаманти. Точно отгоре. Не знам дали ще има, ама... Много по-ще го бутне. Да. То после мисля целият таван да бъде. Не знам. Вземи си да проверя на кирка, би трябва да сега ще направя, чакай. Да, така, сега ще си крафтна една айрон кирка. Те виждат. Без да им го обясняваш. Да, добре. И преди малко играех на един много хубав евент, сега ще обера другите неща, че забравих. Забравих IP-то на сървъра, но там ще снимам един клип, защото мисля на евентите да го снимам, защото са много интересни евентите. Има LARPvp евент и там може да се биете с приятели. И... Нещо ми стори като зомби е това. Да, не знам, но... Там може да се биете и с други хора. И това е логично. Да, ама... Самички ще си се самоубивате. Да, чуй, тихо. И на кой последен оцелее, админа мисля, че няма да му даде... Не, мисля, че след като свърши PvP евента, тогава ще му дава наградите. Там има, мисля, че има всеки път по 2 снейка и даже днес имаше 3 снейка и така. И да, снейк е като се на админа прави като се с лед и се наслага лед. Прави редичка от лед, ето така, и между нея като джампно така и първо го затваря от тук и почва да чупи и хората почват да джампат по-точно. И това е всъщност снейка. Има и джамп евент, на който нали вие знаете какво е джамп. Поне би трябвало да знаете, аз ще ви обясня на джамп евента. Не трябваше да дадеш пържолите, можеш да ги печеш, а ти да ги опечи малко. Още. Да, аз няма купая толкова много. Ама после ще да се бие с приятелите и върхва. Си приятели? И с паяците. Не сега. Ще му покажи го колко... Добре, нищо се не чува сега, ама карай. Що да се чува? Защото говориш много тихо. Как да говоря много тихо? Попа... Ден да не съм много по-шумен, защото стана страшно. Да, много страшно става, нищо не става. Става. Добре. Те ще си направиш един... Добре, какво да правим сега? Да копам или да бием паец? Да се побиеш с паец. Кой ги бием тия смотани паец? Да покажеш на хората. Ама там толкова си го насветва, че нищо не се насветва. Там се констава. Служи си такова, защото... И поздравления, затисна си го, много интересно. За първ път виждам честна паяци. Аз го взех.
Знам, че се го знам, но като няма нищо. Изключи си и тока и... Да, бе, без ти тъпи палеци. Друг епизод ще бием, сега ме мързи. Сега го мързи! Напишете в коментарите по-малко да го мързи. Да. Много е важно. Да. Аз ще да оберам това. Ко обери? И ще ида да обера дърветата и ще спирам епизода при това, при гъбата. Лъже, не му се доверявайте. Лъже. Да, бе. И там ще приключвам епизода. Така е според него, но според мен не. Ще се опитаме да продължим епизода. Добре, айде мутни накрая. Да преземем компютъра. И имаме такова. Имахме и вода, ама тя се такова. Добре, да малко. Не се не пребава, но зимния барен всичко се заледява. Да, и който знае как се прави, как се получава сух лед, да ми пише в коментарите, защото аз не зная. И... Аз се нуждаем от сух лед, но... Не. Ето, вижте, имаме си едно емералче, като се изкачи горе, ще ви го покаже колко е красиво. Не, няма преди да го фърлиш. Без да иска. И направихме си 5 кофи, или ние ги намерихме в зомби спаунери, не знам. Ние само на паяк ли зона? Да. Само на паяк. Така... Един горящ мангал. Един горящ мангал. Мангал умре. Без да иска го убия. Убиец на мангали. Има много големо дърво. Мама ще го отсича. Не, ще правим къща на него. Има си къща на гъба. Аз искам къща на... Ето, пак се заледила. Да, но това пречи на другите дървета и нищо не става. Що? Ти имаш къщи. Да. Но това накрая, виче накрая. Добре, айде. Ама трябва да го изплаща. Да. Ай, са покажи на пет емералд. Трябва да обера тъпите дървета. Това ли беше грама? И ако искате, например, ако имате хубав сървър, може да го напишете в коментарите, ако искате да играем заедно. Това голям играл. Да, голямо. Ама едно от двете ги отсичам. Или да слеяме и двете. Може и двете да ги слеяме, ще бъде ясно. Добре, и сега ще приключвам. Нали знаеш, че това не ма падне, но... Знам, Така, после ще го махна. Ето емералда. На F5. Да. Ето го. Дай малко с ръчишката кимни. Ето гледайте какъв е красив. Да. Все още диаманти не сме намерили, но емералд вече си имаме. Да, ще потърсиме и диаманти, ако не ни мързи. Но няма да ни мързи. Ако него не го мързи, да уточним. Добре, и това беше от мен. Аз бех Фебере, тук при мен беше Емо45. Довиждане! Чакай, абонирайте се, събравяйте, пишете в коментарите и чао! Довиждане! До другият епизод!